ви представя GTA San Andreas Karma и ще ви покажа кодовете, къде са написани. Ще използваме и кодове. Така. Ще имате тези оръжия от първия код. Ето ви кодовете. Чакайте малко. За втория не го пишете, защото няма нищо да стане. Аз съм го написал, нищо не става. Второто да летиш, третото не знам с какво. Но четвъртото е да не ви гонят никога полицай. Това е най-доброто на света. Затова го вземете. Ето, ще оставя малко да го припишете. Айде. И така, връщаме се през играта. Минаваме. Опа, къде е вратата? Ай, тук. И че нямам някакво. Виждате. Снимам се на ръка. Но защо така? Това е за първи част. Защото нещо става, ама не знам. После ще ви кажа. За втора част ще ви кажа кодовете. Чао! До другия епизод.